Коста, хора само и дърваш тук до мене как вие трябва да стигнеш, снимай клипче на фино. Коста, хора съм как е трябва да стоите до мене уидар, чакайте, ще спра за клипа, чакайте да почва от начало, защото ми бъгна. Почни го, почни. Коста, хора съм как е трябва да стигне, ще играем Майнкрафт, където си стрелям клип предишен, който бърках. Да знам, що го бърках, ама го бърках. На уидар да, съм с уидар бро, не мога да рефлекси. Уидар бос. Малко са бе, тук малко едно в едно ще направим. Няма да почваме от начало, защото ние направихме 10 клипа, но се провалихме всичкото. Аз имаме някакви неща. Не съм закачил тук с ендърпер, защото няма ендърпери. Добре, хубаво, я точно. Ние започнахме малко да е, но нямах сега, трябва някой да бъде някой момче. Ще иска да те убия. Аз ще прътам. Пет. Значи сега ще играем не дебата. Това е любимата игра. Тук да кажем силите си. Защото когато играш лига, няма там някакви магии. Лига не се играе, като Dota. Лигата е нещо като Dota, така че не очаквайте. Ако ми писате за лига, не очаквайте поредите. Защото аз просто не очаквам. Едно, че компа ми е 4 памет, за друго, че... Аз мога да си инсталирам лига, ама... И аз мога лига аз тъпа с магии и нещо. По-хубаво да си инсталирам Mortal Kombat. Мерси за хелпа. Не ще ми просто една по-шутка. Ще видиш клип. Добре, хубаво. Приеми. Аз ти премите. Но бе, това е на... Не искам на ванина да приеми, това да видиш къде е. Добре, да аз прави. Имахме малко намешване. Майко вари си площката. Това е много лошо. Хайде! О, тъй като махе. Дам длъжник съм. Това не е хелпка. Не хелпка е. Побърка съм. Не спия ли блистер? Хакче, пора. Аз те убих. Не, аз те убих. Не. Да килам Петю. Аз те убих. Аз те убих. Дуел Петю. Сега ще убием сериозните неща вече. Няма такива полшинки. Сега сме с кожени броня. Малко да видим кой ще победи. Как щех да игра с някакъв друг? Приеми. Прати. Прати. Сега да видим кой по-добър. Баба ми. С дървени меч. Да, хора. Това е много яко с дървен меч да се спре. Убих. Има убих. Браво. Сега се звънилат. Много ти. Това много мраза. Много обичам опет. Сега, ако кажа... Тихо. Трябва да спра вече. Все пак сме пред YouTube. Ако не цикли, ще е много готино, защото много хора обичат да гледат как се обичат много хора. Ето аз обичам много хора, които изцяло. Защото е шумно. Днес е четвъртък, петък, събота и неделя ще снимаме клипове. Това много. Да, по 2 клипа на ден. Уарко. И повече може, защото имаме много свободно време. Мерси за хилпката. Нямаме домашни. Аз имам малко, ама... Виж, не съм си поставил една и стат хилпка и те убих.
Аз ще пърта. Аз ще пърта. Той ще пърта. Да, беше, ще е по-гъзен да ти нареди. Също след този клип веднага ще качим в някой друг сервер едно PvP, но не е такова естествено, защото... Не, ние ще правим с другите, но нормално. Ние срещу тях. От нашите неща са били. Или са хора са били, няма да били. Като малко... Мисля, че ще е в геймплея. За всеки сервер, защото... Имаме много свободно време, хора му правим по 4 клипа на ден, това е... Но... Много свободно време, не цяла ден. Ой, не мога да докосна. Браво, подобрил се срапното. Не можеш да ти гледам. Браво, ма не си кът Мега БГ. Мега БГ е про, човек. Мега БГ е про. Оле, малко съм. Да, я. Изпил съм само една... Айде бе. Не стига, че сега се свалях. Заснимах един клип, но... Заснимахме много клипове, но се объркаха пак в този сервер на такова. Но се объркаха, защото... Много ме цикаше и си трябваше да се стегля на нещо да. Хора, не ме мислите за Аз съм хак. го стеглил и трябваше да се стегля Java 7, защото... Не ме мислете за хак, защото... И сме го направили на режим на игра, сме го направили как трябва да се бие, така точно е това. Колко Golden Apple си изпил? Аз съм... Така точно Това ми е втората Golden Apple. Без каско стана. Без каско стана, едно малко PvP, това ще е. Виж ми 2 минути до... Так. Да, ще прата. Едно PvP с полшенки, ще спираме клипа, защото тъпия банди там снима до 10 тъпи минути. На мен ми има още 5 минути, още толкова. На мен не остава 3 минути. Ние не сме с регистрирани версии, защото регистрираната е купената е грозна. По-хубаво да си е такова с 10 минути да снимаш. Можеш към тази пълна компата догоре. Буквално. Това всичко. Трябва да убия бързо. Много са по-добри нещо. Приеми. Това ще е последния клип, хора. Аз по последния клип. Това ще е... Това ще е за ден... Първия клип за деня. Ще е последните клип. Да, защото... На мен малко ми цикли, не така като преди. Браво. Това беше от мен. Абонирайте се за канала на Leaderbox в описанието. IP-то, ще го сложа, ако не го забравя в описанието и чао. И това ще е от клипа, хора. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се, дайте пожелайте за клипа. И чао.